Но казано, всички функции за безопасност, които се разглеждат в проекта, са на много завишени. Ще спомена така най-популярно, най-основните от тях. Например, сравняваме блоковете, които България има в Козлодуй и това, което щеше да има в Белене. Под корпуса на реактора в Белене по проект трябва да се изгради така нареченият Core Catcher – уловител, което е уникална предпазна система. Такова нещо нямаме в Козлодуй, например. Такава предпазна система нямаха и реакторите в Фукушима. Заедно с уловителя, по проект АЕЦ Белене има общо 4 системи за безопасност. За сравнение в Козлодуй те са 3. Освен това, същото това съоръжение е проектирано така, че да издържи падане на най-тежък транспортен самолет. Такава функция, между другото, няма нито една атомна централа в момента в света, освен проекта на Атомстройекспорт. Реакторът се намира в така наречената херметична зона и е защитен с двойна обвивка, отново за разлика от Козлодуй, където тази обвивка е единична. Европейския съюз проведе едни от най-задълбочените стрес-тестове, като под стрес-тестове се разбира цялостен преглед на всички изисквания за безопасност и още веднъж съобразени с евентуални неочаквани явления, огромни наводнения, цунами, ако щете, каквито в Европа няма и така нататък.